Късана. Максималните температури днес ще бъдат между 15 и 20 градуса, в полунощ ще бъдат между 12 и 17 градуса. В планините днес ще бъде предимно облачно, с валежи от дъжд, а над около 1800 метра над морска височина. От сняг на места ще са значителни по количество и придружени с грамотевици. Вечерта валежите ще отслабват и спират. На Велик ден ни очаква предимно слънчево време, само на отделни места в планинските райони ще превали краткотраен дъжд. Температурите след обед ще бъдат между 18 и 23 градуса. В понеделник и вторник до обяд ще бъде предимно слънчево, след обед над западната половина от страната ще се развива купесто дъждовна облачност и на места ще има краткотрайни превалявания. Температурите ще се повишат и максималните ще бъдат между 20 и 25 градуса. В сряда, в четвъртък и в петък се повишава вероятността за валежи на повече места в страната. Ще вали и по-интензивно тогава. Такава е прогнозата. Хубава събота от мен!